Това ден продължава. От 3 май не можем да продадем имота или колата си, ако имаме публични задължения. Тази проверка при нотариусите обаче доведе до хаос, разказват самите те. Хората масово се оказват с неплатени глоби към КАТ, държавата или общините и вчера се е налагало да бъдат връщани. Каква е ситуацията днес? Работи ли системата и знаят ли нотариусите как да действат? Биляна Борисова ще ни направи проверка на живо сега. Биляна, здравей! Здравейте, аз се намирам точно така в една нотариална кантора в Монтана. Тук има един човек, който е дошъл да продаде автомобила си на момче от Враца. И какво се получи тази сутрин? Добър ден. Така, проблема е следния. Идваме на покупко-продажба, на сделка при нотариус. И без да подозирам нищо, излиза старо задължение от 50 лева. В НАП го платих, оказа се, фиш от 2016 година. Вие в този момент не може да продадете автомобила си, разбирате. Платил съм го, за да не спираме сделката. Така, питам. Оттам казват, ако борите давност, фиша ще падне. Но това значи един месец. Аз прекратявам сделката и търся друг след един месец да ми купи колата. Защо? Така, другото. Имам за тая година към КАТ, да сте живи и здрави, два фиша, които съм заплатил без никакви пазарлъци на момента. Защо тогава не излезна фиша от 2016? Питам. Това е. Да са живи и здрави, да им даваме пари. Все пак стигнахте до сделка преди минути. Стигам към нотариус. Стигам, ръце плащам каквото искат, за да се пламка Григорова, какъв процент от вашите клиенти дошли вчера и днес не са стигнали до сделка? 50%. Вчера беше първия ден, в който са введени измененията в ДОПК. 50% от клиентите бяха с задължения. Какво означава това? Това означава, че се спъва граждански оборот по този начин. Хората, само двама се отказаха от сделка, защото им бяха много големи задълженията и не поискаха купувачите съответно да заплатят тези задължения, защото го има като възможност в закона. Другите, както каза господина, предпочетоха да си платят задълженията, за да се осъществят сделката и да не връщат купувачите, които в голяма част бяха от друго населено място. Може ли да кажете с какви задължения, към къде, за да знаят хората, които искат да продадат колата или апартамента си, например, имота си? Значи те са разбити по 5 сметки задълженията. Вчера при нас бяха единствено задължения на публичен изпълнител и бяха фишове. Единствено и само фишове. Като се върнаха, нали, хората, които са платили, защото ние не виждаме откъде са им тези задължения. Просто виждаме кой е публичният изпълнител, който е образувал делото и до тук. А системата работи ли постоянно? Ами вчера за момент не работеше. Около 40 минути не работеше системата и едни от хората се изнервиха и си тръгнаха. Беше нормално, защото все пак това беше първия ден и всички колеги, като почнат да правят справки, беше логично за мен да спре да работи. И се опасявам, че няма да е единствения ден, в който ще спре да работи, тъй като ние сме вързани с още две системи. Системата на МВР също доста често не работи и тогава също не можем да изповядваме сделки. Колко време чакаше, например, този човек, за да си продаде автомобил? Ми около един час, докато се извърши плащането и се отрази съответно в системата, че си е погасил задължение. А вие задължително трябва да го видите, че е изчистено всичко? Ами по принцип може и да го пуснем без да, но трябва да видим, че е платил по вярната сметка задължението. Да, а вие само да ви попитам, вие колко време чакахте за да си платите задължението, т.е. от нотариуса отидохте в НАП? Ами може би повече от час е чакането, понеже в НАП там се плащат здравни осигуровки, всякакви неща и има, да речеме, 10-15 човека чакащи. И вие ги изчакахте? Да. Да. И да. Бих посъветвал всички, на които им предстои покупка-продажба, преди сделката да отидат в НАП, да си проверят каквото има да си оправят, за да не попадат в такава ситуация. Много добър съвет. Много добър съвет дадохте на всички хора, на които им предстои да продадат автомобила или имота си. Благодарим ти, Биляна, за това включване. Надявам се, уважаеми зрители, информацията да била важна и полезна за вас, разбира се. Това е финала на твоя ден. Утре обаче ви очакваме отново точно в 9. Хубав ден!